Здравейте, аз съм Михаил. Започнах работа в Next преди година. Чак магиосник не бих казал, но давам всичко от себе си, за да се грижа за това работата на колегите ми да е по-лесна. Може би принтери или мейли, една от двете. Не е чак толкова сложна, колкото изглежда отстрани, а е повече въпрос на опит, да се чувстват комфортно, да ме питат каквото и да било и най-вече мисля, че доверието идва с времето. Защо? Започвам да проверявам как може без да е пипал да има проблем. Променям си приоритети. Няма такива случаи. Сменяме основа. Супер! Great job! Прекарвам времето с семейство, приятели, неща, които са напълно далеч от компютрите. Да, гейминг. Предизвиквам Симо. Аз тук само съм на солариум. Браво, Сънка. Браво, Мишо.